Здравейте, намираме се в община Минерални бани, самото село Минерални бани. На времето тук имаше един комплекс, който сега се подновява. Аз мисля, че ще стане нещо хубаво тук. Но първо да започнем от там каква е историята. На времето собственик на този комплекс е Неохим. Чрез поредица от въртки, които Искендер прекарва през Общинския съвет, се получават едни предаваеми места, които по малко по 2 декара, по 3 декара се увеличават. Като оговорката е била след тези предаваеми място да се отдели един парцел от 1 декар. Сега ще видите парцела от 1 декар, за какво е било отредено през тези въртки. Първо става собственик Неохим като предаваемо място, след което те уж продават, подаряват имот от 1 декар, който го отделят за дъщерята на общинския кмет Искендер. Вижте го, той е наглец. Вижте го, той е подлец. Колко трябва да си нагъл, бе, идиот с идиота ти. Какъв бълук трябва да си, бе. Не мога да те разбера вече. Как човек да няма мяра? И естествено тук изкача къща на дъщеря му. Интересно, дъщерята на Искендер е още млада. Откъде толкова пари за тези имоти? Знаете, че имат и хотели на името на дъщерята. Вижте каква хубава къща е направена, е построена. Най-вероятно къща е построена от фирмите, които печелят обществени поръчки. Погледнете за какъв имот мечта. Това е човек има няма на 30 години, най-вероятно. Погледнете сега каква къща в общинския център си е построил и тук си е отделил още парко място, виждате ли? Тук е накарал някой да насипи реката и за гостите на къщата, защото тази къща е голяма, идват много гости. Най-голяма печалба от тази цялата работа има зета на Искендер. Кой не иска да бъде зет на такъв общински кмет? Няма лошо. Вижте какво става въпрос. Погледнете. Това е къщата на дъщеря му. А дъщеря му има и хотел. Знаете, къща за гости, за който този човек има повдигнати обвинения. Вижте така. Ако може тук оператора наши да се качи да снима малко от високото. Е този терен, който го виждате, и той е предаваемо място. И тук нещо ще възникне скоро. Но нека да погледнем от високо, да се качиме да снимаме и да видим каква хубава къща уютна си е направил. Като гледам, само оградата на тая къща и подпорните стени струват не по-малко от 300 000 лева. Нали? Така че така управляват тези хора за хората. И представете си, той човек още е на свобода. Значи общински терен се дава като предаваемо място на Неохим към хотела. Хотела отделя 1 декар за дъщеря му и се появява тази прекрасна къща, която по мои оценки, като гледам къщата, понеже аз строя последно време хотели, тази къща струва около 2,5 милиона лева или около 1 300 000 евро. Откъде са тези пари? Как е направено всичкото това? Ще видим, ще проследим пъти на парите и ще разберете. Това е къща на дъщеря му. След малко ще снимаме и къща на сина му в Минерални бани, семейните му хотели и така нататък. Виждате ли? Цял живот да работите, не може да си позволите такава къща. Цял живот на тихо място, топлата вода е прекарана, канализациите са прекарани, всичко е направено с общински пари. Сега ще се асфалтира и пътя най-вероятно тук. Ако все още е на свобода, не е вкаран в затвора този човек. Продължаваме нататък.